Коко. Детските фантазии са истински. Здравей! Я виж ти. Тя ще е перфектната, обещавам. Тя вижда ли те? Беше за малко. Какво правиш? Здравей! О, Боже! От Джон Кразински. Това е просто много вълнуващо. Какво става? Напълно разбираем въпрос, предвид. Аз съм Ипа. Схванали измислен приятел. Децата ни порастват. Нуждаем се отново. Ще спасиш всички ни. Кои сте вие? И не казвай ипове. Нека го каже, или главата му може да експлодира. Добре. Пове. Благодаря. Готова ли си? Не се знае кой ще е зад вратата. Този май. Трябва да помогнем. Да, така е. Друг свят. Повярвайте, за да го видите. Няма да повтарям. Обой си панталони, притесняваш всички. Измислени приятели. Не гледай в окото. Кое точно? Знаеш за кое говоря? Благодаря ви! За мен значи много! 17 май само в кината.